Здравейте, прекрасни дами! Каня ви на среща, която не е просто събитие. Това е пространство за женска яснота, подкрепа и ново движение. Ако в момента усещаш, че носиш много, че си уморена от вътрешни битки, страхове, финансово напрежение или усещане, че си изгубила посоката си, има място за теб. Ако имаш бизнес, идея, услуга или желание да станеш по-видима, да срещнеш правилните хора и да развиеш това, което носиш, има място за теб. Създаваме женска екосистема, в която всяка жена може да влезе в своето ниво. От нуждата за опора, през личностна промяна, до бизнес развитие, партньорства и реални възможности. На срещата ще говорим за това какво ни спира, какво ни изтощава, как да върнем силата и как да превърнем конкретни действия. Ще си тръгнеш повече с яснота, с нови контакти и с усещането, че не е нужно да вървиш сама. Твоето място е там, където можеш да бъдеш видяна. Не само като жена, която се справя, а като жена, която избира да расте. BM Lady е твоето място. Може да се свържеш с мен и с екипа ми на посочения адрес. А това е сайта ни bmlady.bg. Може да ни пишеш за повече информация, а ние ще се свържем с теб.